И какво ста хора, пак съм с вас и днес сме на плаж, както виждате. Бях ви обещала да качвам клипчета от плажа, от морето и така. И днес намерих една люка тук. Да. И чакам една приятелка и така. Се виждаме, значи ще виждате в това клипче доста неща, т.е. Дето съм обикаляла и дето ще обикалям сега. И като цяло съм ви подготвила някои много интересни неща. Ще ви покажа какво съм хапвала, примерно нещата, които съм разгледала. Има доста много хубави неща. Вчера успях да заснема някои от тях. И да, плажа и други работи. И да, благодаря ви, че бяхте тук и насладете се на гледането, да я знам. Какво ста хора? Тук сме в Равда и в момента ще ви покажа този човек, дето прави тениски. И е много яко според мен. Има на мюзикали, има на CSGO и с пандата. И да, сладко е. И всички тук хора си купуват. Има на марка си Мартинос геймърски, има секс от 50-те и други глупости. Яко е. Какво ста хора? Чакайте само да не си изпусна телефона. И това е Ради. И ако познавате, кажете вей на камера. Добре, това е мини ослюк. Я да ви го покажа. Добре, не се вижда или се вижда. И да, много е сладко. И вече в момента не знам да поличам, защото не мога да се видя. Да, искаш ли ми го сложи? Добре, ще ги сложи, защото искам да се видя. Ради се чива. Не виждам нищо. Окей, приличам на нещо. Добре, върни се ми го, защото нищо не вижда. Слепия пират. Добре, да първи покажа, Секунда. Ами, прецаках си живота. Чайте сега им първи покажа. Значи там има едно бяло знаме, ако виждате. Не знам какво се вижда за тук. Снимам с друг коктейл, защото моя падна батерията. И да. Окей, да разходим някъде. Какво ще кажеш? Разходим някъде? Окей, хора, в момента сте на разходка. Само да не снимам нещо друго. Ще снимам пясъка за секунда. Оле, майко, как пари това? Holy shit! И добре, нищо не виждам. По принцип, ударих си главата в чадъра. Има пеперуда. Добре, може би не ви я видяхте. Има много камъни, което... Това е много яко, защото много ма кефи как е направено. И не знам, това по принцип донесени ли са тия камъни, знаеш ли? Не. Добре, и тя не знае. Или не са донесени. Уния хора там какво правят? Правят си ново море. Отиваме на люката, която се видяхме по-рано. Не ме бутай! Дап. И ще се... Как ще се поберем двете на нея? Една по една. Отивай да се люшкаш. Не. Да. Добре, после ще се люшкаме тогава. Това е люката. И заведение, което е руско. Кой разбира руски? Ей, там четете. Добре, се качим на Кея. За да мога да ви покажа... Ей, там днес хора, ако се вижда, да, вижда се малко, които плуват. Имаше един човек с балон, който се гмуркаше във водата, обаче някъде изчезна, докато го снимам. Вау. Окей, друго какво да ви покажа. Да я знам, аз също нищо не знам тук. Ей, ти си по ориентацията, я кажи какво да им покажа. Да, и там има още един кей с още камъни и хора с... Да, то хора ще има, нали. Има един хотел, ей там горе, ама аз съм в бунгало, така че. Което е... Там. Ще разберете някак си, няма да разберете, то е ясно. И да, това е Кея, като цяло. И одеве минах през него. Това са камъните. Ето по-отблизо. Ще ви покажа и камъка със сърцето. Да, и на нея и пари. Нямаме чехли, защото чехлите стават в пясък. Ще ви
покажем един камък, с който е под формата на сърце. Внимавай на снимка, защото няма да мога да го снимам. И да, Тук нещо става. вижки. Какво има? Добре, има някакви дъски. Това е като стълбище. Все едно в Майнкрафт се качваш по някаква стълба. Я да се качим. Вуп, вуп, вуп. Окей. Ради снимахта. И да, на нея и пари. Хубаво хора, това ще бъде всичко. Ще се видим след малко. Чао. Качихме се на тези камъни. И сега не може да си слезнем, защото нея е страх. А пък аз съм заклещена между нея и камъка и съм като... Добре, мръдни някак. Не мога, ще падна. А човек? Добре, аз правя жертва. Ама не мога. Да отидем по тея и да се качим там. Аз тям там. Ма няма как. Има! Добре, давай се, качвай се. Не. Добре, Да се снимай скочим просто. и така. Да, ще скочим. Добре, слизайте. Ако паднем. Май ще скочим клас. Опа. Пари. Камъкът пари. Добре, ще мога ли да скоча? Не. Човек, знаеш, че се останем тук. Какво стана с телефона? Добре. И какво става, хора? Си го останем тук. Тя трябва да те Чакай. Тя измисли начин. Вау! Добре, сега... Браво ли ме? Ще успееш. Ама ще хванеш ли? Да. Ама сега, виж, през така или нагоре? Нагоре по-добре. Човек, аз ще слеза от тук. Не. Сама ще му остави. Добре, аз сега качвам по тук, има пайжини, мен ме е страх. слезна? Мен ме е страх от пайци, тук има пайжини. Абе, Не, набързо. Ела. добре, снимаш ли изобщо? Да. Тя. Добре, хора, не мога. Така. Качих се. Добре, аз съм Спайдермен. Не знам дали се вижда. По принцип. Йей! Добре, що ме снимаш полугола, бе, жена? Да видят как се качваш. Добре, аз съм върховния Спайдермен. Добре, изкачихме Еверест. Какво това боцка яко? Да, вижте. Добре, успяхме да изкачим Еверест. Дръж така. Така че палец нагоре, защото това беше брутално. Мерси. Баба. Какво става, хора? Сега съм в Слънчев бряг и може би ще ви покажа някои неща. От тук може да видите, това е автогарата, да, и там има едно заведение. Да, може би това ще е последна тук спирка, т.е. това, което ще ви показвам. След това ще има някакво отваряне на бомбони, защото това съм планувала. И като цяло това ще е горе-долу края на влога. Надявам се да ви харесва и ще видя, ако има още нещо, което да ви показвам. Да, ще видим сега по Слънчев бряг, ще ви покажа.
Какво става, хора? Пак съм с вас и този път с мен и Ради. И днес ще отваряме тези бомбони, ще ги опитваме и жили-били. Сте чували? Ей! Да, с вкус на сосове и такива глупости. Да. Но тук ли се отваря? Май да, дали? Окей. То пишеше нещо, ма кой да чете. Аз спира очилата, аз като генгстър. Така. Да. Айде бе. Only fuck. Добре. Вау, те са прекалено много. Вау. Няма да мога да ги изядем всичките. Добре. Значи тук отзади пише горе-долу какви сосове са, ама няма кой да ги чете. Що се е слепил? Съм ги носила на плажа. Най-вероятно. Да. Окей. Има много. Тоест, две червени, има по две червени. Добре, взимайте една червена. Да. Вау. Много е сладко. На път има вкус. Ето по принцип е сладко, ама... Имаше такива бомбони, май. Да, преди. Не мога да се сети това на какво ми има вкус. Ами пише, ама не е на английски. Не знам. Ами това е такова, неизвестно. Неизвестно е. Взимай оранжевата. Пробваме оранжевата. По-лесно някъде да ги изкарваме. Най-вероятно. Добре, че аз успя да го вземе. Вау. Това е кисело. Портокал е, да. Добре, ако го направим така. Опа. Синьо ядахме. Добре, взима едно синьо. Опа, да. Бровинка. Или май... Бровинка? Не можеш да се сетиш. Не е вкусно. Не ми харесва. Той не ти харесва, това ми е любимото. Да. Ми каза, това е хубаво. Добре. Оле, майко, не можахте ли да направите по-голямо? Не пържа. Да, бе, точно там ще го мушна. Ради. Да. Някъде. Вземи зеленото. Бъркаш. Добре. Ето. Така. Ето ябълка. От нея жълто зелени. Мерси. Да. Към тия очила, защото виждам нищо, като изпаднал германец. Какво не сме яли? Жълто, нали? Да. Добре, има ли още жълти? Добре, ще вземем една салфетка. Няма значение. И ще изсипим малко. Добре, се пили се. What the fuck? Явно ще ядем сумата бомбони. Да. Добре, не сме яли жълто. Знаеш ли да фръкнат? Да, колко оранжеви има. Не е хубаво. Взимам си жълто. Не, ядохме жълто. Не сме. Това. Пак съм яла такова. Като лимон, ама не е лимон. Не е лимон.
Пак е неизвестно. Я пише ли нещо? Да ми ти. Цитронада. Цитронада. Цитрус. Еспресо. Ама, не. Не знам. Добре, напиши това. Напиши зитрона. Оле, не. Не. Не е на английски, това са някакви... Какви бомбони се варят? Кой ги е произвеждал? И аз не знам. Няма значение. Я да пробвам още. То всичките ги пробвахме. Добре, ще вземем едно радио. Едно радио от всички по едно. Вземи си ти. Да. Да. Жълто. Взимай. Жълто и зелено. И всичките тия ще ги хап. Давай. Си тупия хап. Да, нагълтваме с това. Ау! Вече, тути фручи. Гадно ми стана. Сега лъв. На хуба и Но, пак е по-различно, не знам. Хора бая неизвестни. Ще го изядеш ли? не ще го видим. Дългоръчко. Ами... Пирушка? Пирушка. Да, явно ще е тя. Ладно, не се вижда. Добре, окей хора, надявам се клипчето ви е харесало, харесате го и ако може в коментарите пишете какви са тези бомбони, защото никой не се сети и тя не се сети. Да, хубаво от мен.